И така, здравейте за новия туториал. Този път ще бъде на банката. Ето тази банка. Liberty Hulk Bank. Така. Отново ще ви трябва една чанта с локпик. Като аз съм с Advanced локпика. Само малко си намаля играта, че имам един проблем с колонките. Добре, готово. Тук в някои други източници, от които съм видял как се прави, те ползват броня, като за мен това е буквално безумно, като то нали е стелт и няма логика, щом аз мога го мина и вие ще можете. Аз съм чисто нов играч на тази игра, така че е много лесно обират, щом аз мога да го направя. Добре, така, като взехме локпика и чантата, идваме тук, както видяхте сега, отключваме тази врата. Така, перфектно. Прибирам, отварям. Тук може да има човек отляво или отдясно, отляво при мен. Ще го стрелнем така, отивам да му... Така. Бам. Взимам и този телефон. Тук не стана както трябва. Не трябваше камерата ме вижда, обаче аз по принцип тук може да се спалне също. По-лесно става, защото ето така бързо можеш да минеш. Или пък просто се оглеждайте за камерата, когато гледа там. Така, както сега видяхте, тези ги очистихме. Тук, опа, тази е напълно ненужна стая, обърках се. Ето тук тази стая, този можете да го завържете, взимате тази карта. Само да си го прибера. Ето тук, чантата, бам, перфектно. Идваме ето токинка, където е security-то. Вземем локпика и да отворим. Сега ще трябва да убием, тук вътре има един пазач. Като го убием, трябва да чекираме телефона. Ето така. Бам. Бам. И сега вече може да не се притесняваме за камерите, защото нали, вече няма кой да ги гледа. Ще затворя вратата ето така на всеки случай. И така, добре. Сега трябва да влезем ето тук. Не, всъщност не трябва. Обаче ако не ми се губят пари, просто ще го завържем от това. Той си говори така на въздуха, на лаптопите си говори, добре. Просто го завързах, за да не ми вземе пеналти, защото понякога взима. Добре, сега слизате на долния етаж. Ето в тази стая. По-скоро на този етаж, обърках се. Тук малко грешка направих. Така, сега идвате при офиса. За нали, той е като първи обир. Пак си има офис и от офиса си е пак същата карта. Само ето така, добре. Отключваме вратата на офиса. Прибираме си локпика, отваряме и аз отново препоръчам да му се завържат ръцете, защото просто да не ви вземе пеналти, да ви вземе $5000 на такъв на нараняване, на някакво такова на избягване. То целта е да не се движат тези или просто да ги убиете. Другите останалите хора, които не правят нищо. Добре, сега като стигнахме до долния етаж, ето тук. Ето тук има човек, да, ето го. Той ме вижда обаче. Малко странно. Но... нищо. Добре. Ето така, сега като слезахме от тук, насам минаваме. Взимаме си пистолета, убиваме ето този. Взимаме му така. Чекираме го тук. Завързваме ръцете на този и на този. По принцип не трябва да идва, но не знам сега що стана така. Само трябваше това да отварям. Добре, не трябва да отваряте тази врата, тук малко грешка
техническа пак стана. Тук отново, за да не ви вземе пеналти, трябва да ми завържете ръцете. Като ги завържете, отидете в Utility Room, пак с зелената карта. Бам! Ето така и вече не ви е нужно. Дърпате ръчката и сте готови. Отивате към волта. Като камерите вече знаете, че не ви гледат. Гледат ви, но няма кой да дойде. Добре, сега го убивате този. Взимате му телефона и го чекирате ето там. Обърках посоката. Така, готово. Взимате чантата, отваряте тази врата. Ето така. Като този път само ще ви кажа, че ще ви минавате само с един курс. По принцип е така. По по-лесния начин. Иначе може и с чанти. Но аз ще го направя по по-лесния с тази странна количка. Така. Тук само ви кажа, че има един проблем. Трябва така настрани да ви дойде, защото иначе е много голяма тази количка и не минава. Затова настрани и не я препълвайте само на едно място. Ето така е примерно. Тук да си кажете, от тук нагоре така ще продължа. Ето така. И да направите нещо като кула от парите. Мисля, че ме разбирате за какво говоря. Трябва ето така разпръснати да бъде равно. За да може да мине, защото както видяхте, вратата е много странна и е по-тясна от останалите. Иначе останалите врати, тях по-лесно се преминава с тази количка. Добре, сега ще събера паричките. Така. Нали, както ви казах, по тази техника, така че да не бъдат много на едно място. Опа, малко я бутнах. Така, добре. Дано ви помагам. Сега само за да си ги извадя така правя, иначе по принцип не е нужно. Опа. Тук се прецаках малко. Лошо. Много се прецаках даже. Сега това много време ще отнеме да си го поправя, но все пак, нали, накрая колкото пари вземе, пак ще не е хубаво. Ще вземем и повече и повече. Ще ви кажа сега колко ще вземем. Не съм сигурен, обаче по принцип взимаме около 90 000. Може би 85. От 80 до 90 000. Така ми беше станало на мен. Бях изкарал 85 000. Така. Което мисля, че е добре. Като за бегинари, такива деца нови в играта като мен. Мисля, че е перфектно даже. Така, прибирам това. Като другия клип на тази игра ще бъде на музея. В който музей ще трябва да крадем картини. От които са Мона Лиза. Има такива някакви статуетки. Не ги знам какви са. Те сигурно са някакви от истинския свят. Не ги знам. Нямам обща култура достатъчно, за да ги знам всичките. Но той без това си е сложно. Просто има много пари. Там се взимаха може би около 100 няколко хиляди. Не знам. Така мисля. Може и по-малко. Може и да ви лъжа, обаче не знам. Добре, така. Вече виждате, събрах ги. И сега трябва да влезем с така назад. Ето както виждате, ако бяхте само на едно място, нямаше мине. Сега на мене ми мина. И минаваме от тук към нашата. Опа, обърках. Сега пак трябва да минем през стълбите. И тук да. Само малко да не бъгне, защото става много гнусно. Аз ще мина по същия път, иначе има и един друг, но аз просто по-сигурно да ми е. Защото един път така се бях загубил и ме бяха хванали. Ето, сега ето тази врата
също е малко малък. Тук има някакъв човек, дайте му завършим ръцете на него. Е така, виждате колко пари им носа, много са. Айде, де! Ще мина ли? Пак с гръб ще трябва. Добре, мина този път. Или пък не. Мина. Добре. И ето. Взехме си количката навънка. Отиваме пак по същия път. И ще си вземем паричките. Само ако може да мина. Ето, готово. Тук скочих, не е нужно, можете и през това, може би. Но аз минах по-сигурен път. Ето така. Иначе има начин от тук да се излезе, не знам. Обаче за мен това е малко по-сложно. Не ми е сигурно. Ето. Виждате ли? 89 770. Мисля, че това е достатъчно. Ето. Бая парички взехме. Ето. Мога да си купа сега също. Още много неща, скилове. Мога да си апгрейдна. Направо всичко може да се направи. Ами добре, ако искате да качвам още на тази игра, лайкнете клипчето, последвайте ме ако искате, по желание. И аз ви казвам чао, ще се видим на другия ми клип.